Обучението чрез сътрудничество е иновативен подход, който създава общност от учещи. Този метод насърчава активно участие, обмен на знания и съвместно решаване на проблеми. Как да проектираме и реализираме успешни обучения с фокус върху съвместните дейности? Ето основните принципи за изграждане на сътрудничество. Взаимно уважение, изграждане на среда, в която всеки се чувства ценен, промяна на ролята на участниците. Всеки е и учещ, и обучаващ. Фокус върху практическото приложение. Учене чрез действие. Адаптивност към нуждите на групата. Динамика, която се променя според целите. Стъпки за проектиране на съвместно обучение. Проектирането на сътрудничество преминава през няколко ключови стъпки. Определете целите, какви резултати искате да постигнете, какви умения ще развиете. Идентифицирайте участниците. Кои ще бъдат основните участници? Каква роля ще играе всеки в екипа? Създайте учебна програма. Включете различни методи като уъркшопи, симулации и групови дискусии. Структурирайте дейностите така, че да насърчават активно участие. Определете инструменти и ресурси. Използвайте интерактивни платформи, виртуални класни стаи и споделени документи. Планирайте оценяването. Как ще измервате напредъка на обучаемите? Как ще получавате обратна връзка? Реализирането на обучение чрез сътрудничество изисква активно ангажиране на участниците и постоянна комуникация. Ето как може да изглежда процесът. Начало на обучението. Създайте позитивна атмосфера чрез интерактивни игри за запознаване. Представете целите и структурата на занятията. Изпълнение на дейностите. Насърчавайте отворени дискусии и обмен на опит. Използвайте казуси и реални примери за по-голямо въздействие. Проследяване на напредъка. Събирайте обратна връзка в реално време. Оценявайте участието и предлагайте насоки за подобрение. Как да се справим с предизвикателствата? Липса на активност в групата. Включете задачи с елементи на игра и състезание. Конфликти между участниците. Създайте правила за уважително поведение и включете медиатор. Липса на време за обобщения. Използвайте кратки анкети и създавайте групови резюмета. Сътрудничеството в обучението трансформира не само знанията, но и подхода към учене. То създава устойчиви връзки, развива критично мислене и подготвя обучаемите за бъдещи предизвикателства. Готови ли сте да приложите този подход?